Първо очаквам да си свършим работата, която сме запланували. Очаквам сериозно и така отговорно поведение от играчите в тренировъчния процес. И най-важното да са здрави всички футболисти. Да, има яснота за противниците. Остава да уточним само, не знам, че един отбор е Зенит Ленинград, другия Металург, Металист Харков, мисля, че. Мисля, че отбора този на Ревалдо, но ще видим, най-вероятно ще изиграем две контроли, едната ще бъде отказан. Така предвижда програма. Това е което са дали организаторите до този момент, казвам. Доволен сте от това как са се върнали вашите футболисти след празниците, след медицинските изследвания, които направихте? Да, общо взето, на 90% от играчите са в така свършили работа, за която е била запланувана. Има играчи, които така 1 или 2 кг, които не са страшни като килограми. Но сега ще огледаме спокойно и медицинските изследвания. Днеска ги взехме, още не са, така не бяха приключили, така че не сме ги коментирали. По 1-2 дена ще имаме повече яснота. Виждаме, че 4-ма от състава от есента няма да пътуват с вас с Дубай. Това означава ли, че няма да разчитате на тях за пролетта? Играчите, които не са тук, нормално е да не са разчитани. Ще бъдат продадени, има оферти за тях и ще бъдат продадени. Но кой точно има оферти? Еми не ги знам, трябваше към ръководството за изтоп. В обратна посока, като други попълнения? Надявам се, че ще има още едно и две попълнения. Ако естествено прецениме, че това са хората, които не трябват. Те пробен период ли ще карат или направо ще подписват договор? Ще решава. Имаме играчи, които сме ги набелязали, които са водят така разговор. Има играчи, които евентуално може да дойдат на проби. Селекцията по принцип винаги е отворен процес и има какво да, така, да си отиде или какво да се вземе.